Мога да си намеря долнището на нощницата. И какво друго да си намирам? Да си намирам и анцунга. Не си намирам не само анцунга, който е долнище на моята пижама, така да кажем, но също така не си намирам и свичера. Ето, намери ги. Това е защото... Секунда. Си сложи микрофончето. Това, мили хора, е защото... Ама е подрежда. И аз се чудих днеска, като се върнахме с моята женица. И се чудих аз, кога пък подредих? И до последно се чудих. И осъзнах, че не аз подредих. Мама е подредила. И всеки път, след като майка ми подреди, искам да ви кажа, че аз нищо не си намирал. И да. Значи, искам секунда само да си обуя панталона. Искам да дадете малко кредит на жената, защото бузата тя е правила. Така че... Actually, се чува дали просто не си направя още един YouTube акаунт, на който просто е така да качвам някакви супер рандом шит. Защото шо не? Сеш се. Защото... Мене ме мързи да обработвам. Честно казвам. И... Просто ще направя един YouTube акаунт, който е за необработени и ексклузивни видеа на моята личност. Защото това, което виждате в оригиналния YouTube канал, не е това, което съм. Голям шокър. Жената днеска уж се опита да ми изцепи веждата, но аз не виждам нищо. Много си обичам жената, но не е успяла. Това не знам как се чува. Аз не знам дали изобщо се чува нещо. Но, да ви кажа, освен че с моята мила жена си взехме неща за Хелуин, защото другата седмица ще ни трябват. Също така си взехме чашки за кафе, защото сме cute couple shit. Сега не че се хваля нещо, ама се хваля. Значи, аз като човек, който пие еспресо, си взех чаша за еспресо. Коша ми е пълен. Пък жената, защото пие мляко с кафе, не кафе с мляко. Мляко с кафе. Си взема голема чаша. И си взех днеска и този микрофон много фенси. Моята YouTube кариера започва тук и сега. Значи, ето ми е чашката. А това е на жената чашката. Това не е спонсорирано от Джамбо, но искам да бъде, тъй като моя милост прахоса 140 ля? 160 ля? На 15 продукта. Цените на Джамбо са се вдигнали много жестоко. Не ми харесва. Но да, какво да кажа? Искам да пробвам да си направя нов скапан YouTube канал, за да мога да си качвам яките напрежни видеа. И ще се казва... Как ще се казва? Unfiltered с Таси.
Знаеш какво? Аз наистина така ще го кръстя накрая. И your channel. Your channel. Ама аз искам още един channel. YouTube просто не ме разбира. Switch accounts. Oh my god! My cousin has a YouTube channel. Unreal. Unreal! Разбирате ли? Е нереално. Това ще е blackmail. Не моля да си направя един... Съжалявам, но клавиатурата на лаптопа е точно пред вас. Не моля да си направя с един YouTube канал с училищния мейл. Сега ще видим. Beautiful girls all over the world. Switch to existing Chrome. Чакай, бре. Ама... Искам профил ми се казва по друг начин. Боже господи, аз имам 42 абоната в мейн акаунта. Holy shit. Unreal. Чувствам се като Емил Конрад в момента. Хора, аз не знам какво правя. Разбирате ли? Просто не знам. Ви знаете ли какво? Просто ще почна да си пускам небрежните видеа в основния канал. Ще направя плейлист, ако успея да го направя. Защото аз съм човек, който не се оправя добре с технологиите. Просто ще направя плейлист, който да се казва Unfiltered with Stasi. И сега това ще е първото видео. Не, второто. Сега трябва да чуя как се чува. Така че, чао!